Асен Георгиев започна фитнес в България с девиза. Асен Георгиев. Ще почне малко по-късно видеото. Асен Георгиев. Хайде, давай това. Рулетката. Добре. Той докато сложи рулетката, имаме 20 кг лост. 20 кг лост. Имаме десетка. Имаме десетка. Имаме 2 метра. Дръпни го малко да станат точно 2 метра, защото да не стават проблеми. 2 метра. Казахме 2 метра. Леле, сцепихме ги. Нико. Сега хващам пак си с скелдан. Айде! Иначе този телефон е поне по-широко ъгълен, камерата му. Слушай сега. Рейнджер бърг. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Виж. Какво прави? Имаш 3 минути имаш да направиш. Ако няма да направиш за 3 минути... Седай, раздишай малко. Раздишай се спокойно. Готов ли си? 10 секунди. Слушай ме. 5, 4, 3, 2, 1. Давай. Използвай пъката, се не. Така. Казваме правилника. 3. Прескачаш, връщаш се. Айде. 1. Не, дай с краката нагоре, не само ръцете. 2. Така. Хубаво пести. Давай. 3. Не бързай. 4. Супер. Не бързай на бърпитата. 1. 2. 3. 4. Това е, бе! Това е. Аз му казвам, защо не си знае бройката пак. 1. 5 броя имаш. 2. 3. Хубаво заключвай горе. Така е, това е същото. 4. Краката, Асене, Хубаво краката. 5. Така. Айде 5. 5 бърпите, давай. 1. 2. 3. Прескачаш 4. Прескачаш 5. Пак правиш повече 6. Фащай, давай. 1. 2. Хубаво бутай с краката. Бутай. 3. Така. Давай. 4. Давай. 5. Айде последно. 6. Айде. 6 бърпита бавни. Бавни са, не бързай. 1. Давай. 2. 3. Давай. 4. 5. Падаш за бърпи, прескачаш. Това ти е последното. Айде, 7 броя. Хващай. Хващай, айде! 1. 2. Искам да стигаш бърдичките, кой е хубаво да влиза. 3. Давай, бе! Айде на финал си, Асене. 4, айде още 3. Фащай! 5. 6, айде още едно последно, 7. Давай. 7. Айде бързо. Дай. Аре, бе! Бързо! 1 имаш. Разкачаш 2. 3. Давай. 4. 5. 6. 7, това не падаш. Айде 8 броя, давай, 3, 15, айде. Без да пускаш 8 бройки, 40 киласа. Айде, без да пускаш, айде, хващай. 2. Давай, бързо. 3. 4.
Близко стой. 6. Айде, хващай! Айде, 7 и 8. Бутай! Айде, още едно, хващай! Последно е! Айде, момче! 8, айде бърката! Завъртия, букня към тебе. Айде, давай, 8 броя. Айде. Айде, 1. Айде, сега, 2. 3, давай. 4. 5. 6. 7, прескачаш. 8, това е. 4 И 19. 18, 19.